Здравейте, VBox, аз съм Just и това е втори епизод на проектата ми How is Made, в която ще ви покажа как да си оформите банера и фона като мене. За целта ще ви трябват следните линкове. Този за фона и този за банера. Така, след като ги изтеглите, ги отваряте. Значи това е фона и това е банера. Банера. Как да му сменим цветето на това? Сега, първото. Взимате ето този инструмент Lean Tool с следните настройки. 5 пиксела, Made мода на Normal и Opacity на 100. И на това. Цъкате Shift, задържате го и дърпате на голяма лента до тук. Е така. Обаче го правите на нов леер, не правите глупости като мене. Защото ако е на нов леер няма мови. Ако не е на нов леер няма как да ви покажа тия ефектите, които ще направим. Цъкаме два пъти тук. Отиваме Gradient Overlay. Взимаме ето този инструмент, правиме го, това е тук по средата на 50, правиме ето тук едно е такова по-затъмнено, е така, копираме го, поставяме го тук, правиме го, цъкаме OK, това го правим на 0 и цъкаме OK. След това отдолу зеленото се вижда, да не ви притеснява. Така. Сега пишете текст. Например VBox 7. VBox го правите бяло. Това е пример само. И го слагате ето тук. Ако искате да ви е подчертано отдолу, правите нов леер. Или за да не правите... Не, всъщност ще направим нов леер, защото мислех ето този леер, нали, ето това да го копирам, но се отказах, защото няма да стане. Така, правите една чертичка, пак синя, цъкаме Gradient Overlay, това го правим на 0 и сега тук му придаваме следните настройки. Там където беше преди тъмно синьо го правиме черно и готово. Това ви е банер. Сейфате си го, нали, файл Save As и го сейфате. Така, фона. Значи за фона е малко по-различно. Взимате пак Lean Tool, правите нов леер и идвате тук на това. Цъкате Shift и дърпате долу, някъде така. Ето толкова. След това цъкате два пъти на Layer 1, Gradient Overlay. Само това го преместя по-надолу, за да мога да видя ето тук как ще е. Защото така, нали, взимаме Gradient Overlay. Правите го така, размествате им местата, това го правите черно, слагате го тук, след това идвате тук, това го правите на 12, цъкате OK, десен бутон, Duplicate Layer, OK, след това взимате тази линейка и я дърпате ето тук
нагласят я с стрелките да пасне, така. Така. Сега само да го намаля малко зума. Правите нов леер. Да се опитам да създам, да създам група, за да мога... Не, всъщност няма да създавам група, направо си продължавам. Идваме си на леера, вземаме лин тула, налагаме върху това, нали, зеленото, обаче ще трябва да го смъкнем това малко по-надолу, ето така. Взимаме лин тула, дърпаме го така, обаче без да задържаме shift. Ето. Ето. Сега по същия начин и тук. Обаче виждате, че малко отгоре се вижда, затова ще го направим на 6 пиксела. Ето така. Сега копирате този леер, нали, дублирате го и хващате го тука. Ето така и го нанасяме. Ето тук сега ще видите как. Edit, Transform, Flip в хоризонтал. Сега приближаваме, за да го наместиме. Ето това тук е много важно да съвпада, но както виждате при нас не съвпада. Затова правим ето така. Ето това просто го изтриваме и ще го направим наново. За да съвпадне. Ето. Отиваме отгоре. С 6 пиксела вече го правим това. Правите тази линейка до тук. След това правиме това. Така. След това ето това голямото. Обаче го обърках. Така. Нещо се вижда тук. Ето така правите, като задържате Shift. Трябва да се върна малко по-назад. И така. Пускай. Правим това нагоре. Ето така. Пускай. Цъкаме Shift и дърпаме до края. Пускаме. И ето. Съвсем различен дизайн. Сега. Пишете си тук, например, отстрани. Обаче цъкате това. Пишете... например, subscribe me. Или пишете, например, gameplay. Слагате го е така, например. А в другата страна пишете, например, tutorials. Да, обаче това тук и като трябва да е голямо. Е така. Ето го.
И това беше всичко от мен. Надявам се да съм ви помогнал с този урок. Надявам се на някой от вас да им хареса. И това беше всичко от мен. Довиждане.